Само 6 нива до края. Целият град не може да спре да говори за твой workshop. Коленелха, елфите могат да използват специален магически шизъл, за да наистина да си спидъпнат работата, което... Вау, това наистина е доста полезно. Обаче... Същевременно гледам, че и клиентите взеха да прииждат наистина по-много. Така... Ела, Еленче, ела. И за жалост тук нямаме... клоуни май. Това, което е наистина тъжно. Нещо си една от най-готините притурки в играта. Обаче пък имаме каубой, сега забелязвам. Не знам защо се плаших в началото. Каубоите, както знаете, или както ако не сте гледали предните епизоди, може би не знаете. Умеят да изпълняват едно много голямо произведение на Ennio Morricone. Не са много голямо изпълнение. И сега ще го видите. Действие. То, разбира се, развеселява абсолютно всички клиенти. Още един път е на Морикона. За да няма празно със сигурност. Айде, Енио. Тук вече замина малко работа от тече. Аре да не дразним чичко полицай, че да не стане полицейски, тук да ни изфърва да ни затворят магазина. Светен се. Нещо, което ще дърче би било прекрасна структурка, замислям се. Еленчета. Трябва да ми е еленчета. Аре, малко настроение за всички. Еми, да, ама не. Да, ама не. Обърках поредната си играчка. Да, или каквото е там. Мастър гол е по-същия. Още няколко клиенти. Еленчета. Магическа пръчка.
неща. Доста често ще чуете един Морриконе. На първо място, защото е знаков, на второ място, защото определено ми носи приходи. Покрай това, че всички клиенти явно харесват музиката му. Аре, да се надяваме на сериозни приходи. И по-скоро няма да го бъде. Смятам, че ще се стане грешка. И той няма да... даде ги! Супер! Супер! Експерт! Голямо ниво беше тук. Click to continue. Все повече не ми се отдава кликането, защото все повече бързам. Трябва малко да си преценям кликовете, защото това в никакъв случай не ми носи дивиденти. И да си празня касата колкото се може по-често. И да разпявам Елвис, разбира се. Да се извървят новите играчки. Snowflake. Настроение за всички. Къщички вървят с продажба явно. Аре еленчета. Аре две еленчета. Аре още повече еленчета. Докараха ми новата доставка на вестници. И доста бизнес данни вече полегнаха явно и не може да купуват играчки. За сметка на това бизнесмените компенсират с изключително чести появи. Payment. Разбира се, че ако трябва да избера някого да оставя на каса, това ще е Елвис, за да мога да направя така и пак да изкарам малко настроение. Бива бракувало, отмах. Ето всичките грешки, но поне опасността да не бъде експерт не е чак толкова голяма.
Опасността да не бъда експерт вече я няма. И това ниво е приключено. Почти. Успяхме да го приключим. Надали някога ще мина рекорда от 430 над максимума. Над ниво експерт, но това не е, ако стигна 40 000 тотал, което е почти сигурно, всъщност. Даже е сигурно, че ако си минавам нивата, то ще съм много доволен.